Плажа Спарухово разполага с просторна плажна ивица с дължина над километър и с широчина до 100 метра. Плажа Спарухово се простира от кея на рибарско селище Карантината през целия канал, свързващ Черно море с Варненското езеро и свършва на юг, точно до нос Галата. В близост до плажа има паркинги, а по самата ивица има няколко заведения, които предлагат храни, напитки, както и шезлонги и чадъри.